Добре дошли отново в лабораторията на Chili Hills. Както всички знаем, от месец насам ние си седим вкъщи, крутуваме си и между другото лека по лека си правим наши експерименти. Днес сме тук и мислим да си поговорим с вас на една много интересна тема. Познайте каква? Лютото. Да, знам. Но вярваме, че щом вие вече сте в нашия канал и гледате това видео, вие сте също от нашите и се интересувате от точно тези неща, от които се интересуваме и ние. Така че, мислим да си поговорим в следващия половин час на тема люто. Какво е то? Какво е това вещество, което кара мозъците ни да изтръпват, очите ни да сълзат, ушите ни да заглъхват, да изпитваме болка, а същевременно да изпитваме огромна радост. И понякога дори усещаме, че левитираме, отделяме се от тялото си. Както и да е, ще си говорим за това малко по-натам, но също искам да ви споделя, че в днешното предаване също така възнамеряваме да направим нещо много смело, а то е именно да доведем един дългогодишен експеримент до успешен край. Ако случайно се чуете защо са всички тия колби и лабораторни уреди тук, именно заради това, защото искаме да използваме днешния случай като стимул да доведем нашия ресърч до успешен край. А какъв е нашия ресърч, ще разберете малко по-късно. Затова отворете си по едно питиенце, настанете се удобно и следете Spice Files. Лютото е химическо вещество, което се намира в лютите чушки и се нарича капсицин. Капсицинът най-вероятно е бил образуван в лютите растения като защитен механизъм срещу някой вид животни. Обратно на представите, че капсицинът се намира в семената на лютите чушки, всъщност капсицинът се намира в мембраната, която държи тези семена, в тази една ципичка. Така че ако не искате люто, когато режете чушки, може да отстранявате цялата ципа с семената и сте окей. Как работи капсицинът? Когато капсицинът попадне в устната кухина, удря рецепторите ни и създава едно усещане за болка. Всъщност рецепторите ни изпращат сигнал до мозъка за болка. Мозъка от своя страна решава да потуши тази болка веднагически и изпраща количество ендорфин. Ендорфинът ни залива, изпадаме в еуфория, започваме да се потиме, очите ни започват да сълзат, ушите ни почват да заглъхват и почваме да се усещаме все едно олекваме. С някои от по-лютите сортове наистина можем да стигнем много далече. Но това бързо отминава и всъщност какво получаваме? Получаваме един ендорфинов ръш, бонус и се чувстваме супер. Именно и после започваме да искаме още и още. Да, лютото е вид наркотик, но е абсолютно безвреден и е абсолютно легален. Именно затова всички сме закачени и лютото присъства постоянно на нашата трапеза и постоянно дигаме прага на лютивост и поносимост. Лютото отваря рецепторите и увеличава усещането за различните вкусове. Именно за това лютото се използва за видове разядки. Когато ни е люто, ни се повдига супер много желанието за храна, за консумация на различни вкусове и оттам усещането са феноменални. Как можем да спрем лютото и каква е противоотровата за лютото? Това е вечният въпрос. Когато ходим по базари или ходим насам натам и хора идват при нас, подлютяват се на дегустации и спадат в паника. Много ми е люто, какво да правя, къде е бирата? Ами не, бирата не е вашето спасение, не е вашето решение, защото бирата и водата са дори вредни за вас. В смисъл, те не са вредни, но няма да ви помогнат. И не само, че няма да ви помогнат, но ще ви направят още по-зле положението. Защото бирата и водата разнасят лютото из устната ви кухина и удрят по пътя все повече и повече рецептори и става една верижна реакция, която води до експлозия. Това, което ще ви помогне, е всъщност прясното мляко и млечни продукти. Млякото притежава един ензим, който се нарича казеин и казеинът разгражда капсицина. Наистина млякото и млечните продукти са вашето спасение, дори и в най-лютите експерименти, които си правите.
А, други противоотрови са високопроцентни алкохол. Да, също помага. Да, ракията също помага. Стига да не е загрята, защото тогава наистина ще влоши положението. Всъщност, лютото може да бъде измерено. Как? През 1930 година американски учен, химик, доктор Уилбър Сковил, решава да измисли метод, по който да измерва силата на лютивост в различните видове люти чушки. Той е работил в фармацевтиката, съответно му е трябвало да може да дозира различните видове капсицили и решава да седне и да измисли начин. Начинът, който той е измислил, е доста елементарен, но наистина е доказано, че работи и до ден днешен. Това, което доктор Сковил е направил, е извлякал екстракт от люти чушки, капсицин, който го е разтворил в разтвор с вода и захар и го е дал на панел от 5-6 дегустатора, чиято цел е била да дегустират толкова пъти този разтвор, доколкото лютото изцяло изчезне. Усещането за люто изцяло изчезне. По този начин, колкото пъти те са опитали различните разтвори, толкова сковилни единици има тази дадена чушка, от която е извлечен екстракт. И така, ден днешен, скалата, по която се измерва лютото, носи името на доктор Сковил. Благодарим ти, доктор Сковил. Скалата на Сковил започва от 0 и стига до 2 милиона и 200 хиляди Сковила. Като 0 е най-обикновената капия, най-лютата чушка в света се нарича Каролина Рипър и стига стойности между 1 милион и 400 хиляди и 2 милиона и 200 хиляди Сковила. Както казахме в предишния епизод, в света има над 3000 вида люти чушки, така че всичките са тотално различни и на силна лютивост и вкусови характеристики. За пример ще дадем нашата люта чушка. Нашите люти чушки, шипките, които всички знаеме, са някъде около 15 до 20 хиляди Сковила. Халапенито, която е и най-популярната мексиканска люта чушка, е между 3 и 5 хиляди Сковила. Така че правете си сметка какво представлява най-лютата чушка в света, Каролина Рипър. Много от вас са я пробвали, много от вас не са я пробвали. Не е за препоръчване или ако я пробвайте лекичко и внимателно, защото наистина чушката е чудовище. Каролина Рипър е хибрид, който е създаден от американския луди американец Ед Къри, който, както споменахме преди, в устрема си да създаде чудовищно люта чушка, с която да забави процеса на развитие на рака на баща му, създава тази чушка Каролина Рипър, която и до ден днешен е официално най-лютата чушка в света по книгата на Гинес. През последните 3-4 години излизат разни спекули, различни фермери анонсират по различни начини, че са създатели са на още по-люта чушка в света. Няма такова нещо. Преди 3 години излезна чушка, която се наричаше Dragon's Breath. Имаше някаква мътна история покрай нея, която на едно шоу зацветя в Челси в Лондон. Някой излиза с някакъв сорт люта чушка, която представлява супер малка и твърди, че е замерена със стойности над 2 милиона и 500 хиляди Сковила. Няма такова нещо. Дори в България някои фермери има, които се твърдяха, че я гледат хора от Варна. Няма такова нещо, не е доказана. Тази чушка не е доказана по-люта чушка от Каролина Рипър. Самия Ед Къри пък излезна преди вече 2 години с нова чушка, която се нарича Pepper X,
Дори всички видяхме снимки. Една сбръчкана, наистина изглежда зловещо. Зелена чушка, което е много странно. Зелено-жълта, цвят горчица чушка. Направиха сос с нея в The Hot Ones шоуто. Наистина, сигурно е много люта, но тази чушка трябваше официално да бъде изследвана и резултатите да бъдат върнати публично ноември месец преди 2 години, 2018. Това не се случи, така че за момента няма потвърждение и за този шампион. И Каролина Рипър си остава официално най-лютата чушка в света. Има една зависимост при лютите чушки, е, че колкото са по-люти, толкова са и по-ароматни. Наистина го вярваме това, защото особено хората с висок праг на поносимост знаят, че наистина това е така. Колкото е по-люта, толкова по-ароматна и наистина просто се допълват вкусовете уникално. Аз всяка година любим момент е когато берем нашите чушки от полетата и когато слоните паднат и вече няма какво да ги правиш, зелените чушки, събираме всичко и правим един маш и миксираме в него люти чушки от рода на хабанеро, до скорпион, до нага, до Каролина Рипър, до инфинити и фатали. И се получава един феноменален маш, който просто, за съжаление, все още не можем да направим комерциално, защото нямаме такива количества от него, но и това ще стане един ден. Но повярвайте, абсолютно феноменален. Надпреварата в лютото е като надпреварата в ядрените оръжия напоследък. Всеки фермер на люти чушки се опитва да създаде новия хибрид, който ще е по-лют от предишния рекордьор. Всеки производител на люти сосове, особено в Америка, има тенденция, се опитва да направи следващия по-лют сос. Има толкова видове сосове с екстракти, които просто много от тях са наистина си потопяваш клечката за зъби и до там. Ние сме привърженици на много лютите сосове, да, но не сме привърженици на изцяло екстрактите на лютите сосове, които наистина просто имат лютивост и не гарчат, нямат, както каза един наш фен, имат ударно люти, но имат вкус на машинно масло. Не, това не е нашата цел. Опитваме се някъде и вярвам, че от фидбека, който получаваме от вас, е, че успяваме да оцелим границата на много вкусното и силно лютото. Вече всеки опит по-нагоре рискуваме да минем в категорията машинно масло, което за сега поне се въздържаме да направим. Но за силата на лютивост и за всичко това може да си говорим много. Интересно също нещо, бих желал да споделя е, забелязвам напоследък, че все повече хора, които са достигнали най-високата прак на поносимост, казват, стигам до тук и вече нищо не ми е люто. Това е познато. Но наскоро срещнахме фен, който ни обясни, че е живял в Америка, пробва всички мега най-люти сосове до такава степен, където вече просто тотално да не усеща нищо и е спрял за 2 години да яде каквото и да е люто, само и само да си рестартира рецепторите наново, за да може да усеща този това уникално усещане, което е наистина много интересно. Но да не се отвличаме, говорихме до сега за скалата на лютивост и говорихме до сега за лютите чушки, които стигат до 2 милиона и 200 хиляди сковила. Но не споменахме, че всъщност чистата форма на капсицина е 16 милиона сковила. Ние, за наша радост, сме притежатели на кристалите на чист капсицин. Ще покажа какво представлява. Това са едни кристалчета, които по принцип в Европа са забранени за продажба. Но това е между нас. Ние, естествено, като супер фенове, притежаваме кристала на чистия капсицин и повярвайте ми, това е нещо наистина много сериозно.
работили сме с него, пробвали сме с ръкавици. Просто в момента, в който се отвори това бурканче, започва едно насищане на въздуха, което започва да сърби, да лети. Да, наистина не е от най-приятните неща, но това е. Това е скалата на Сковил. Благодарим на доктор Сковил за това, че е сътворил това нещо. Сега, в днешни времена, по-модерните лаборатории вече имат и по-модерни начини за тестване на сковилите и силата на лютивост, чрез дигитални технологии, но скалата все още се нарича Сковил и аз мисля, че завинаги ще остане. Затова ние отново благодарим на доктор Сковил и се радваме и в тази чест решихме да направим един много дълбок ресърч на тема доколко далече може да се стигне с сковилите и мисля, че успяхме да сътворим нещо интересно. През изминалия един месец те ни казват: остани вкъщи, стой си вкъщи. Така и правим. Стоим си вкъщи и гледаме как невидимия враг покосява света. Няма ли нещо, което можем да направим? Не ми казвай, че всичко това, което ние бъркаме и правим с всичките тия сковили и лютивост, няма някакъв начин, по който да сътворим нещо, което евентуално може да помогне? Така и решихме, така и направихме. Седнахме, запретнахме ръкави и решихме да вземем нещата в свои ръце. Нещо трябваше да се направи. Седнахме и започнахме да пишем формули. Някои от тях ставаха, други не. Късахме листа и започнахме наново. Започнахме експерименти с най-лютите продукти в света. Извличахме екстракти, бъркахме твари, блендирахме всякакви люти чушки. Добавяхме подправки, изварявахме ги и започнахме отново. Повечето експерименти не ставаха. Понякога се доближавахме, но накрая се разочаровахме. Докато един ден то се получи. Смесихме съставки, чието сбор достигна до числото 17 милиона сковила. Еврика! Ще се казва Скови 17. Направихме го. Сега трябва да го дариме на хората. Нека видим техните реакции. Да видим наистина ли е толкова лют, колкото рекламират. Би трябвало да е по-лютичко, така колкото можем да се представим. Сега ще го тествам. Добре. Имам много свеж плодов. Мириш е доста приятно. Добре. Слагаме. Да сипем така обилно. Това е много. Искаш още? И какво ще тестваме? Разбира се, сам не че искаш хавалка. Какво друго? Ай, На здраве, на здраве. колега. Много вкусен. Ужасно лято. Да, доста е лютив. Мога да кажа, че съм впечатлен Да. и все повече започвам да ставам впечатлен. Но няма да пием вода. Аз ще пия, бира, на здраве. Таболката не помага, но е вкусно. И ракета не помага, но е вкусно. О, браво. Ево, пичо, много добре се справили с сочето. Много ли е ли? Да, много лют продукт. Обаче, благодаря Chili Hills, най-добрите сосове в България.
Това ще е идеално за шкембенце. Успяхме! Надяваме сме да сме дали нашия принос за човечеството и да си върнем живота колкото се може по-скоро такъв какъвто е. Лют и изпълнен с живот. За да разберете как да се здобиете с новия щам, следете ни във Facebook, Instagram, абонирайте се за нашия YouTube канал, останете вкъщи, бъдете здрави и следете Spice Files. До следващия път!